Уважаеми господин президент, епископе, ваши превъзходителства, комисари и разбира се, като бивш кмет на София, благодаря на кмета за условията, които е създал за този форум. Действително, днес ни беше един натоварен ден. В София се проведе среща с председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, външния министър Могерини, комисара Хан по разширяването и държавните и правителствени ръководители на Западните Балкани. Но аз съм човек, а и българите са хора, които помнят и доброто, и злото. При 15 години в Солун, в Гърция, беше даден път на България и Румъния. И затова считам за дълг, когато бъда поканен на вашия форум, да покажем и своята признателност, защото хората трябва да помнят и историята. В същото време ние, София, България днес, играеме тази роля, която Солун изигра преди 15 години. И всички очаквания на народите от Западните Балкани са вперени в това да успеем да убедиме лидерите на Европа, нашите колеги от Европейския съюз, че не с огромно уважение се отнасям към външния министър Могерини, но Западните Балкани са Европа. Там има работа, нали, комисара по сигурност. Външният министър на Европа може да ходи в Турция, в Русия, в Штатите. Не, че тя не е добра дошла там, но разбирате ли, в момента Западните Балкани са цел на външната ни политика на Европейския съюз, което не отговаря на реалността. Те са в Европа, така както всички ние. Разбира се, трябва да се извърви голям път. Трябва да се покрият много критерии, но в същото време всеки човек живее днес. Той иска да планира бъдещето си. Иска да създава деца, да се развива професионално в кариерата си. И ако няма перспектива, особено за младите хора, те ще отидат там, където могат да я намерят. И ние не можем да им се сърдим. Това, което президента изнесе за дълга, а пък от друга страна има и държави с дефицити големи. Но вие виждате, дълга непрекъснато расте и вече в такива дори държави с мощни икономики, Франция, Италия, Испания, Португалия, се забелязва едно огромно покачване на дълга. Ние в България, доста правителства до сега, сме успели да го запазиме под 30%, 26-27%, с бюджетен излишък, голям фискален резерв и се опитваме да покажем, че една държава на юг, една държава от бившия източен блок може да бъде дисциплинирана, може да бъде действително в сферата на финансите, спазваща мастерските критерии. Разбира се, там където са натрупани тези дългове, там където има тези дефицити, прав е президента, трябва и ЕЦБ, и самата комисия, и еврозоната да намери инструменти това да бъде решено, защото надвишаването му вече в такива размери поставя действително под риск икономиките. Спира растежа, като спре растежа, там нататъка знаете какво следва. Затова в днешните срещи, ние и в моето публично изказване, когато говорим за Западни Балкани, дори термина не ми харесва много, защото Балканите сме едни и всичко, което говорим за транспортни коридори, дигитална свързаност и регионално икономическо развитие, то касае еднакво и Гърция, и Румъния, и България, и всички, Хърватия, Словения. Нали, трудно може да кажем, тук тези 6 в средата, сега са ни нашия акцент. Основните транспортни коридори. Те са ЖП линии, магистрали, дигитална инфраструктура. И те са изключително важни. Първо, защото свързват Азия с Европа в двете посоки и най-сетне дават възможност столиците
и държавите да имат своята свързаност. Коридор номер 10, изключително важен, защото минава през България, от Азия и отива през Белград, дясно Будапеща, направо като продължите Любляна, Загреб, Любляна и Европа. От другата страна, коридор номер 8, пак имаш Азия, България, Скопие, Тирана, двете пристанища и Роро терминалите на Бари и Бриндизи. Коридор номер 4, топлото пристанище на Солун, през България, Румъния за Будапеща, Братислава. Днеска с колегите и мисля, че и Жан-Клод Юнкер убедихме колко е важно и Адриатико-Юнийската магистрала. Така че, вече с отсечките, които ще свържат тези транспортни коридори, ние ще дадем един съвсем различен облик на Балкани. Разбира се, след като сме и в това пълно с истории и легенди място, в Делфи, със своите оракули, със своите изключително археологични забележителности, не мога да не спомена и това, с което с колегата Ципрас и с много усилия и работиме в момента по съединяването на пристанищата Солун, Кавала, Александрополус, Бургас, Варна, Русе. Това дава възможност и Бяло, и Адриатическо, и Черно море, и цялата Дунавска стратегия, защото всичко това, разбира се, нашите съседи, приятели от Румъния и Сърбия пряко участват в този процес. Виждате, че ако това си го представим, че днеска го има, и трябва да ви кажа, че Балканите са едно от най-конкурентно способните места в света. Защото такава природа, такава красота, такава история, такова средище за бизнес, туризъм, иновации, а и паралелно, когато копаеме да изградим и дигиталната инфраструктура или така наречената мека инфраструктура, ще дадем, убеден съм, огромно бъдеще за Балканите. Така че ние вървиме по вашия път, както след Солун, така и ние сега да можем да направим процеса необратим и в един момент от барутен поглед, от заден двор, от източник на няколко войни, Балканите да станат едно спокойно, действително европейско място да живеем. Тук, разбира се, има доста задачи, които трябва да изпълним. Това е по регионалното съединяване. Огромна работа трябва да се извърши в възможността на нашите служби, борбата с организираната престъпност, трафика, накрая ще кажа и за сигурността по границите, работата между съдебните ни системи, върховенството на закона, борбата с престъпността и корупцията. Огромни пари ще се налеят в Балканите, защото вече имаме заявени, проведени срещи в Лондон с Европейската банка за възстановяване и развитие, в София с Световната банка, в Брюксел с Европейската инвестиционна банка. Така че можем да говорим за едно хибридно финансиране. Жан-Клод Юнкер каза, че 1 милиард евро за подготовката на тези проекти са готови като грандове да дадат. И всъщност трябва да имаме изключително работещи системи, за да може нашето общество да го види, че това е в негова полза. Длъжни сме да го направим, защото иначе ще отчитаме ръст на младежката безработица, липса на добра квалификация и, както е прието да се каже, износ на мозък, мозъци или интелектуален потенциал. Ако ние не им дадем перспектива, господин комисар, в следващите 6-7 години на Балканите, ясно разписани, а през това време да строиме и да превърнем Балканите, не само, повтарям, шесте, но и всички ние, които правиме транспортните коридори и от Гърция, и от Румъния, и от Турция, защото оттам идва от Азия товара, те ще напуснат.
Тогава, господин президент, ще стане това, което казвате вие. На тази територия, наречена Балкани, ще остане застаряващо население, ниско квалифицирано, младите хора няма да бъдат тук и ще се явят популистски, националистически, подобни партии и знаеме, когато спечелят изборите, какво ще следва след това. Така че, длъжни сме да го направим веднага и затова, колкото и да е далече и да беше натоварен деня, от уважение и, разбира се, аз и на колегата Ципрас съм казал, че нашето председателство трябва да се разглежда и като гръцко председателство, защото то е продължение от Солун, и с Себастиан Курц, че 2018 година не можем да делиме на две части, нали, българско и австрийско. По тази тема трябва да е необратим процеса 2018 година, да е ясно, че всичко това ще стане факт. Иначе вие знаете, имаме много големи интереси на геостратегически играчи в региона, и на Русия, и на Турция, и на Щатите, и на Китай, и на Япония, ако щете вече. Длъжни сме да си направиме нашия европейско семейство, си направиме нашите Балкани такива, каквито искаме да изглеждат. Инвеститорите им са, разбира се, добре дошли. Ние не правиме политика срещу никого, но това си е нашата Европа и ние трябва да си я изградиме. Тук е място да кажа, че надявам се истински с гръцкото правителство до края на тази година да започнем строителството, тъй като ние търговете за тръбите вече върват на интерконектора до България Александропол за втечнен газ. И разбира се всички газови коридори, които развива и България със своя газов хъб. И така както говорим за магистрали, за жебелини, за дигитална инфраструктура, така да направим и газовата инфраструктура, за да може да ползваме колкото може по-ефтини горива, за да дигаме ръста на икономиката. За да не досаждам, казах в сферата на сигурността, последно ще говоря, защото тя е най-важна в момента в Европа. И това е опазването на външните граници на Европейския съюз. Външните граници сме подложени под огромен натиск. България и Гърция и особено Италия от другата страна. Не случайно, последните години Европа се цепи буквално на тази тема. Дъблинското споразумение не може да сработи и огромни усилия в момента полагаме, за да намериме компромис в нашото председателство. Защото каквото и да си говорим, народите ги е страх, хората ги е страх, че подобна мигрантска вълна, която имахме, ако продължат, просто ще ни потопат. И затова Вишеградската четворка, пък и други, и Австрия вече, и много държави, Хърватия. А ако щете, дори ако и в България и Гърция се постави така темата, страха в хората го има. Ние към момента, година и половина някъде, имаме нула миграционен натиск. Справяме се прекрасно с всички го отчитат. Споразумението с Турция трябва да продължи, защото това и разбира се тук съм готов да съдействам максимум и с Гърция да работи с подобна сила. Затова на 26 март с Жан-Клод Юнкер и с Доналд Тук ще се срещнем с турския президент във Варна и тези теми и за съответно охраната на границата, сигурността и добросъседството ще бъдат поставени на дневния ред. Още веднъж, господин президент, благодаря за поканата, Мете, и разбира се на моите приятели, които даваха възможност да кажа тези свои идеи на България, на това, което мислиме за правилно да вършим в нашето председателство. Между другото, през нощта успяхме да се договорят съвета, парламента за трудовия пазар, директивата, комисара знае. Огромни усилия положихме, но това, което на времето, не на времето, защото много скоро беше президента Макрон, много настояваше да се направи, вече тази нощ в 3:30 и колко беше 4 минути успяха да се договорят. Така че говорим за директивата, за командированите работници, да бъда по-ясен. Така че имаме вече и първите си успехи. Но успеха винаги е когато крайният резултат, а това е което и президентът каза, Европа силна, стабилна
и да си помагаме да се изчистят и дълговете, и да имаме икономически растеж, и да няма война. Благодаря ви.